Какво точно е архитектурата? Повечето хора, които не са архитекти, свързват тази дисциплина с проектирането на сгради или с строенето. Но историята е малко по-комплексна, затова нека започнем от самата зора на човечеството. Човешки инстинкт е да търсим подслон. Затова първите хора, които са били номади, често са намирали подслон в пещери. След това, с развитието на технологиите, откритието на обработката на материалите, ние сме станали заселници и сме започнали да променяме околната среда около нас по начина, по който тя допада на човешките дейности. И така сме почнали да строим. Първите видове конструкции са били доста примитивни, доста прости. Става въпрос за бараки или пък за постройки, които са били във водата на колове, точно за да се пазим от опасности като хищници или нападения от други племена. И с напредването на техниката на строене, човешките постройки са ставали все по-комплексни и по-комплексни. Може да се сетим за пирамидите или за Вавилон или за Месопотамия, където виждаме първите следи от така по-напреднали цивилизации в миналото. Но първият човек, който се опитва да дефинира какво е архитектурата и какви са принципите на архитектурата, е римския инженер от първи век преди Христа, който е инженер и архитект. Тогава тази роля е била общо взето 3 в 1. Инженер, архитект и строител. Това е бил Витрувий. И Витрувий е написал първият трактат, който се опитва да дефинира каква е римската архитектура и какви са нейните принципи. И става въпрос за трактата De Architectura. В този трактат той говори за 3 главни качества, които римската архитектура трябва да има и които до ден днешен модерните архитекти считат за валидни. Става въпрос за първия принцип, който е фирмитас. Фирмитас означава издръжливост или стабилност. Това означава, че една сграда трябва да бъде стабилна, сигурна, масивна, да не рухва, да не се срутва при дъжд, валежи, свлачища и подобни. След това той говори за утилитас. Една сграда трябва да бъде функционална. Трябва да може да приютява човешките дейности и помещенията да бъдат така разпределени, че да бъде ефективно използвана. Третия последен принцип, който той казва, е венустас, красота. Една сграда трябва да бъде красива, трябва да бъде харесвана. Само по този начин хората, които я използват, ще се грижат за нея. И естествено това са трите главни принципа, които от тогава са станали много по-комплексни. На днешно време има много по-комплексна норматива за сигурност от най-различни видове опасности, като пожар, земетресение или пък говорим също много често за енергийна ефективност, но всички тези параметри спадат някъде в тези 3 принципа, които е създал Витрувий. И така може да кажем, че архитектурата е хем изкуство, хем дисциплина, която комбинира много изисквания, икономически, технически, нормативни в едно, за да създаде една функционална и добра сграда. Ако това видео ти е било интересно и искаш да виждаш още такива видеа, моля ти се, сабни се за този канал, за да може да излизам по-често в твоя фид.